авангард сезони. Пътуване сред изкуствата и образите. Вашето лично изкушение. Часът е 14:07. Аз съм Любима Бучинска, музикален редактор е Даниела Маринова, звукорежисьор Красимир Пигов. Здравейте! За начало едно малко по-различно настроение и докосване до този ден от лятото. Лятото на музиканта Огнян Вълев от Гоце Делчев и най-новите му пиеси за китара. Ще чуете интервю с него на колегата Юлия Караджова. А сега поглеждаме и към Огнян Вълев от Гоце Делчев. Продължаваш да създава своите музикални пиеси, съпътстващи и обогатяващи преподавателските му занимания по китара. Те са материал към неговите учебници, последният от които се казва «Магията на пръстите». С него разговаря колегата Юлия Караджова. Чуйте. В момента работя върху една колекция от 4 танга за китара. Само едно от тях е аранжимент на известна песен танго. Другите са 3 са авторски пиеси. Преди около няколко дни бяхме на море с семейство ви и на един постат имаше много красиви гълъби. И имаше едно красиво гълъбче, което беше бяло с такава дигната опашка. И му направим специални снимки, като че ли такова вдъхновение получих и се получи една красива пиеса. Там със сърцето на гълъба. Идеята как лети и как се движи. Обаче под формата на танго. Но крайната цел е това да се свири от ученици, защото това е педагогически материал. Също има една такава пиеса, която се казва «Когато морето заспи». Каква е идеята? Дали има човек ушието някой път да чуи какво се крие в звуците около него, звуците на морето, звуците на песента на птиците? Това е една емоционална медитация или нещо, с което човек може да се забавлява. И аз по този начин и композирам по някакъв път пиеси. Целта естествено е да се обогати репертуара за китара, да има нова енергия в този репертуар. Защото нещата много бързо се консумират от учениците и се изчерпват. И те не искат да ги свирят, ако няма нови пиеси, нови идеи. Ви ученици идват при теб и всъщност какво искаш да им предадеш? През лятото има едни така наречени летни ученици. Летните ученици не са традиционните ученици, които учат цяла година. Това са най-вече деца, които се връщат в Гоце Делчев или гостуват тук и може би са учили при други учители, искат да продължат през лятото. Обаче има и деца, които две от тях на три живеят в Англия. Е, сега дойде едно такова дете, което е от английско училище. Много ученици, които се казват Крис. Тя е 5-ти клас или 6. Крис е художничка. Разказва ми как учат в нейното училище, как много държат децата да се занимават с изкуство, как преподавателите държат много на обратната връзка с родителите и децата. Точно това, което и аз опитвам да говоря в учебниците си, в съпътстващите учебници към основната методика, че всъщност преподаването е работа на учителя, обаче възпитанието или работата с децата може да бъде и работа и на учителя и на родителя, тъй като ако в часа по китара присъства и родителя, възможно е преподавателя да постави различни теми, свързани с изкуството, в случая музикални теми, да родят нови мостове между родител и детето за комуникация. Теми за разговор, теми за обсъждане, защото не е тайна, че на нас родителите много ни са трудни разговорите с децата, особено когато са в пубертета. Изкуството дава възможност. Разказвал си ми, че едно от тези деца учи китара, защото има нужда от самочувствие в чужбина. Как се получава чрез музиката това самочувствие? Това е един много интересен въпрос и той е свързан с психологията. И по-точно с възрастовата психология. В него имахме един специален подход.
Значи ние си поставяме с него една цел. Той има възможност за около 10 урока, защото трябва да се занимава в Англия. И ние си поставяме една цел, конкретна цел. След тези 10 урока той да е готов да изнесе един малък концерт в техния клас. Когато има конкретна цел, тогава и преподавателя и ученика се амбицират да постигнат. И ние почти сме постигнали, защото той се свърши много скоро началото на септември тръгва. Тази цел беше той да изсвири една пиеса за птица и китара. Ние специално избрахме тази пиеса, защото в Англия майка му разказваше как самото общество, когато види, че някой дете занимава с изкуство или предложи нещо интересно, свързано с изкуството на обществото или тези, които са около него, те го подкрепят с голямо удоволствие, аплодират му, питат за това, с което се занимава, и това е много важно за тях. Те това му наричат принос към обществото и държат на това. И майката каза, ако той научи това, коренно ще се промени отношението към него. И ето как ще дойде и самочувствието. И тази пиеса е много приятна, защото тя е нова за Англия. Никой не се сетил, предполагам, да пусне един запис на една птица и да измисли една мелодия, с която птицата и китарата да имат диалог. И тя лесно се свири, той почти е готов. Изпълне много интересно. И той е много щастлив. Нека да завършим разговора с още една твоя пиеса «Няма време», която е много кратка и пак е написана за деца. За какво няма време? Ние се не интересуваме кога има и кога няма време. Но живота е много динамичен. И когато аз питам, както преди няколко дни, и питах една майка, как се чувства вашето дете след уроците по китара, свири ли, интересно ли му е, какво ли казва детето за това, което ние учим в час. И майката ми каза, не знам, просто няма време. Няма как да разбера. Работи на... Какви средства ти предаде това няма време? В началото тя сме спочва един метроном, който започва да тик-така като часовник. И с свободни струни на китарата свира ни флажолети. Та е много лесна пиеса за ученици и за всеки, който свири. И се създава едно чувство за тиктакане на часовник. И как постепенно обаче слушател се увлича и започва да влиза в тая идея как започва да се получава едно напрежение. Все напрежение и изведнъж, като се забърза пиеса, изведнъж хоп, идва една пауза, после пак малко напрежение. И накрая завършва с напрежение пиеса, с бързи пасажи. Идеята е за това, че това няма време да води към нездравословен начин на живот, начин, който да не разбираме света, да не разбираме хората около нас. И най-хубаво е човек да не бърза много, защото от това няма време и за основните ни проблеми. За мен е тази динамика на финала беше, че времето на съществуване си го измисляме. Благодаря ти за това интервю. Благодаря. А сега ще чуете една от пиесите на Огнян Бър, която се казва «Когато морето заспи».